Както може би знаят някой от вас, завършил съм право. Бре! И винаги съм искал да изпитам способността си за преценка в различни ситуации от нормалния живот. Ама нали, почнах да снимам клипове в YouTube, хората се кефиха, казах майната му направото, но това вътрешно желание остана. Затова намерих играта Be the Judge, където ще разглеждам различни казуси и ще постановявам най-правилните решения. Да започваме! Първо дело! Така! Минало е на червено, защо? Има някой на задната седалка, може би е отвлякал. Той мина на червено, но защо? Видях нещата много преди теб, моето момче. Тая руса коса перфектно ти отива. Нека да видим. О, това е бременната жена на човека. Ето го журито, здравейте, здравейте. По кук да го тухаш? Моля, моля. Може да пуснем мъжа на свобода? Това може би е обществено полезен труд? Или да ни подкупи? Моля. Къде сте пари, бе? Обществено полезен труд. Няма значение, че ражда. Всеки трябва да знае как се израждат бебета. Защо му пострига по този начин косата? Как? Чай малко, ми бягате на сърчица. Гледайте сега, гледай. Значи погледна някъде навън. Я да видим. Аха, ето. Е, брат, сериозно ли, бе, брат? Видял е някаква жена навън и това е, така ли? Добре, нека да го осъдим. Как може да пуснат реклама точно тогава, брат? Аз също ще бъда разсеяна от нея. Ей, тук да не е LGBT нещо, бе, брат. Да махнем цялата коса на клиента просто и да му покажем. Или да закрием просто прозорците и пак пари. Какви са тия пари, бе, брат? Айде, айде, давай сега. Айде, поемай. Смръдливия сансьор. Добре, това със сигурност трябва да се играе. Защо са припаднали? Така, тази жена да не е свъркнала нещо. Цврък! Я да видим къде е проблема на това. Според мен в нея има нещо. Газо! Абе, брат, стига с тези тъпи реклами, човек! Какво ще я правим тая, бе, пичове? За трешетките ли? Да я увия. Какво? Що трябва да я увиваме, бе, брат? Ще изолираме всичките и дубки от главата надолу. Или пък да й дадем едно хапче. Затвора! Затвора! Жените не правят такива неща! Ехе, можем да извървим пътя си към перфектния съдия. Айде да видим четвъртото ниво сега. Защо момичето е надраскало колата? Защото е дете. На децата трябва да им се прощава. Сега, какво? Може би какво става? Обичам те, тате. Това е написала тя. Това баща е ли беше? О, това е толкова сладко, човек. Да я погаделичкаме с перце. Да й надраскаме нейната кола, детската, с аз също те обичам. Или да я пратим в гората. О, да, в гората отиваш, малка дрисло. Няма да драскаш по колите, не знаеш колко пари струва. Срещу какво протестира момчето? Че вкусничко. Така, торта в лицето. Добре, предполагам, че нещо в раницата му. Охо, мета е наредил да се изсекат горите. Да вкараме момчето в затвора, пари или то да духат. Не, аз съм много против изсичането на горите, така че... Оп. Е, без да искаме, брат! Защо тоя пич е отрязал? Това какво е всъщност? Серумът? Нещо му се влива на тоя пич за спалия. Поред мен, в този човек на леглото има пришалец, а не... Не е било това. Така, я да видим. Оу! Братле, какой той е, брат? Какъв е окарнетин? Ти болен ли си, бе? Така, както разбрахте, всъщност това е отрова. Ей, браво, браво, то си има лична охрана, човек. Абсолютно не мога да разбера какво точно са имали предвид с нея. Може би да го вкараме в ареста, предполагам, да го пратим на Хаваите или да му дадем медал. Даваме му медал, защото човека на леглото беше този, който ще унищожи света. Браво! Спасихме го! Апокалипсиса идва! Защо са пракнали даскала да падне така, да се подхлъзне на банана? Абсолютно на 5 милиарда процента съм сигурен, че това е пранк за видео някъде. Аре, как да разберем обаче? Я да видим. А, 1 април. Хуче, не заложих пари. Пишем им в двойки, пращаме ги в гората или ги изхвърляме от даскало. В гората! Всички деца отиват в гората, които не слушат. Yes, брат, реклами 2000-та година игри. Защо стюардесата...
Абе, брат, ти верно ли това го предлагаш да го играе деца, бе, човек? И накрая най-нахално казваш, без реклами, само платете за сметката на вашите родители. Бутнала го е, защото е Gold Digger и тук в раниците има... Той е бил талибан? Е, гати плот твист, аз тук направо не мога да я хвана с пътиите на тая игра. Затвора или да бъде за самолет. Пускаме! Какъв избор само? Горните две дори не бяха избор, то нямаше избор тук и реален. Недоволен клиент, защо не си е платила сметката? $150! Айде, тая инфлация ни удари сега. Според мен, защото според мен е отрязал своята наденица и сервера. Добре, окей, не става. Къде е проблема тук? Мухичка, аз не я видях сякаш, бе, човек. Защо ми се легави, бе, да изяде и мухата, бе, човек? Случи, бе. Кво се случи, бе, брат? Не, бе, не! Защо лапето... О, това отива в гората, усещате ли? Защо открата парите? Вече няма компютър, дизали. Наркотици ли употребяваш, бе? Отговорът е... А, ето. Купете му едни обувки на момчето, е. Веднъж крадец, винаги крадец. Взимаме му лаптопа, пращаме го да продава ли му... Пращаме го, естествено, брат. Това е най-добрият избор, според мен. Ниво 11, снайперист. Защо снайперистът се цели в жената? Хо, защото иска да не казвам какво. А, тя е заложник. Еха. Ние го убихме. Ех, мама ви мръ... Какво правим с снайпериста? Даваме му по-добра оптика. Това нямам представа, каква е просто да му избухте снайпера или го пращаме на среща с жената. Естесю, ще му даваме среща. Айде, това не го очаквахте, нали? Ха-ха! Естесю, Роската още има скоро ви изненада, бе. Ся, напояване, защо се изпикало това пишлеме в цветето и го уби, убият. Плагам, че някой има... Знаех си. Просто има някой в банята. Добре бе да беше взело една бутилка, защото трябва да убива цветето. Яда ми сега. Посажда дърво, да търка баща си или чичо си в парата. Много ясно бе, брат. Всеки трябва да мисли какво прави в този живот. Един ден напикаваш цветето и то умира. Другия ден почваш да търкаш гърба на чичо си под душа, брат. Праведливостта възтържествува. Защо сме свидетели на сцената на убийството? Убих баща си, защото той ни тормозеше. Но тук виждам една камерка горе вляво и я да видим тя какво ще ни покаже. Всъщност се оказа, че тя е права. Тя е говорила истината. Флудницата! Той просто искаше да нареже зелен. Аре, моля ви се, брат. Тая, викат си, кръщят си. Е, спокойте се! Кво ви стана тези жени? Дадохме им права. Какъв е проблема пак, бе? Така, я да видим сега. Това какво трябва да е? Чакай, тя му е сложила микрофон. Чакай, нищо не разбрах, брат. Защо трябваш? Какво, брат? Чакай, само да видя тези пари за какво са. Нищо не се случи. О, смъртта е дошла, за да вземе живота на този млад мъж. Защото... Значи, взимаме мъжа, слагаме го обратно. По-точно душата му отново я слагаме в тялото му. Е, това е пълен идиот, човек. Той направо си го заслужава. А, чакай, в момента съдим смъртта. Публично унижение. Събличаме му робата и му виждаме листото на кокала. Буквално. Том Ник. Това е Джон Уик, нали? Я да видим какво е направил. Това също ми е интересно, така че ще го пробвам. Така, обвинението е, че убил 420 души на парти. Правя само това, което е необходимо да бъде сторено. Се ли чувстваш зле за партито миналата нощ? Също да, тъй като партито е било ужасно. Добре. Не съм убиец, да бе. Чакайте малко, може той да ги убил също. Един от сервитьорите те е разпознал. Може би той е извършителя. Това не... Точно така, прав е сега, това не доказва абсолютно нищо, добре? Не губи времето ми, ами покажи доказателствата. Пищаците с заглушител и също така имаме кървава вратовръзка, ама то това не е неговата вратовръзка. Намерили сте моя пистолет. Хе-хе, какво да ти кажа, братле? Бе, разкопчан ти, бе, Дюкяна. Ще го направя отново, ако ми платят достатъчно. Сменяме му
самоличността. Готово. Справедливостта възтържествува. Ябълковото дърво. Я да видим сега Нютон. А, точно се мислях за Нютон, човек. Защо това пишлеменце му нарушава спокойствието? Сега, защото това, което чете Нютон, е нещо, което никой не трябва да знае. Не, не е това. Не, нещо може би има в самото дърво, според мен. Защото иска да е... Защото иска ябълка ли? А, така е открил! О, боже, гравитацията, точно така! Но в крайна сметка това не отговаря на въпроса защо е искала да се базика с Нютон. Айде на лекциите! Кът си толкова отворена сега. Сега, защо е гол? Така, имаме изчупена статуя. Естествено, там е отговора. Не, може би тук. Не, не прозорците, тогава вратата. Не, или... What? Окей. Еха, айде дигаме я. Статуята, нека да видим какво се е случило. Земетресение. Добре, чакай малко, защо изобщо някой го е съдил? Защо подигат обвинение срещу него? Абе, те сме повдигнали, дай да го вкараме за това. Омага, пак зависна играта. Значи, това е кошмарно, човек. Играта зависва нон-стоп, а това е една от малкото мобилни игри, които ме кефи. Кво станало е, брат? Защо той ритна мъжа? Според мен, той е направил нещо брутално. А, чакай, това е... Значи, му почиства също с обувките. Нещо свързало с вестника. А, не. Не е това. Значи... Добре, откъде да сдам, бе, брат? Може би е някакъв престъпник тоя. Защото, брат... А, я чакай. Защото са ще ли да паднат висулките? Това е. Знаете ли какво? Знаете ли какво искам? Добра карма. Ще пуснем този добър човек на свобода. Причупих се. Доволни ли си? Ядем се. Ухо, мамо. Мама мия. Така, предполагам, че той е пресичал на червено за пешеходците. Или гримирала се по време на шофиране. Ама то това не е наказуемо, е хора. Взимам парите и я пускам, е кво? Само като говориш по телефона, е човек. Последно, 20-то ниво и 3-я тази игра от Нокс, защото хора, просто е трагично положението, съвсем често ви казвам. Въпреки, че много ми се цъка, човек, забавна ми е играта. Но, в крайна сметка, защо спасителя не спаси давещия си човек? Защото той е буря, брат. То той е 120 кила човек. Той само да вдиша веднъж и то всичко ще стане... И стане като някакъв... Като шабандура. Пък гледай сега тук мацката, човек, бяга от акулата. А тя акулата, ако пропусне мацката, ще отиде. Точно така, и тя ще се храни от другия, но достатъчно дълго време, че спасителя ще избяга с джета, добре? Да почиства плажа, да го пустим сред акулите или да му дадем медал. Понеже е симп, пускаме го на акулите. И с това приключваме този клип. Не бъдете симпове. Ако влезете в ревютата на играта, ще видите, че след като се появят рекламите и цялото устройство зависва. Не само играта, човек. Блокираме цялото приложение, човек. Направо нямам думи, брат. Толкова рядко виждам подобна игра, която просто е така да ми е супер забавна, да ми е кеф да я цъкам, мобилно говоря. Но ето, това е, брат. Приключваме до тук, бъдете здрави. Няма справедливост.